Здравейте! До края на седмицата ни очаква хладно и дъждовно време. Днес вятърът постепенно ще смени своята посока от северо-запад и с него ще започне бързо да застудява. Така при вечер и през нощта срещу сряда в предбалкана и високите полета на Западна България е възможно дъждът да преминава в мокър сняг. Заради обилните валежи от дъжд, днес в източната половина от страната е в сила жълт предупредителен код за опасно време. Максималните температури днес ще достигат едва от 7 до към 13-14 градуса. Следобед ще застудява и така най-студено ще бъде във вечерните часове. В планините ще е облачно и мъгливо с валежи предимно от сняг. В Рил-Родопския масив ще вали интензивно и ще се натрупа нова снежна покривка. Температурите в зимните ни курорти ще достигат около и малко над 0 градуса. В сряда ще се задържи студено с валежи от дъжд, а във високите места отново ще има сняг. От четвъртък до събота превалявания ще има на по-малко места, а слънцето ще успява да се показва. Бавно ще се затопля и дневните температури ще достигат около и над 10 градуса. В неделя и понеделник обаче очакваме нова порция от валежи и дъжд. Ще задуха хладен вятър и термометрите ще показват с 2-3 градуса надолу. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!